Третата фаза от реализацията на инвестиционното намерение е разработката на технически работни проекти и технологични карти. Във втора и трета част ви запознахме с изработката на идейния проект и респективно изготвянето на подробна оферта. След приемането на офертата от клиента се сключва договор за проектиране и строителство между Екозит и инвеститора. Техническият проект включва следните части: архитектура, конструкции, ВиК, електро, вертикална планировка, проект по енергийна ефективност и доклад по енергийна ефективност, пожарна безопасност. Важно е да се отбележи, че при разработката на техническите проекти е необходимо много доброто познаване на технологията на производство от проектантите, както и особеностите на дървото, когато то се използва и е част от конструкцията. Характерно за Екозит е, че от процеса на изграждане на сглобяемата къща голяма част се извършва в фабрични условия, на специализирана линия за производство на сглобяеми къщи. Там се постига максимална степен на завършеност. Това от своя страна изисква прецизна разработка на работни проекти и технологични карти. С работните проекти се разработват всички архитектурни и конструктивни детайли. Те са много важен етап от проектирането, защото оказват начина на производство на отделните елементи, както и монтажа на сградата на обекта. Конструктивният проект, който е разработен на специализиран софтуер за дървени конструкции, чрез директен импорт се вкарва в автоматизираната линия за производство и там се произвеждат всички елементи на сградата. Технологичните карти очертават технологичната последователност на целия процес, както и използваните материали с техните характеристики. Подробно разработените проекти не дават възможност за импровизации в производството и на обекта, което от своя страна е гаранция за качество.